Първо искам да ви се извиня, трябва да знаем нещо, което е много важно. Има и друго нещо. Винаги четете отзад. Кое е враг номер едно на човека, защото това е най-важното, което не е приятно, обаче това е цената. Машинки, здравейте! Добре дошли в новото видео на канала. Днес ще си говорим за добавките, които аз приемам по време на моята подготовка в основен период. Но, за да бъде по-стойностно видеото, ще ви дам насоки и за някои от вас. Първо искам да ви се извиня, защото се бавя с видеята, но това е така, защото стана една голяма беля. Изгубих си микрофона, или по-точно някой ми го открадна в залата. Няма значение, проблем е мой, че не си наблюдавам добре вещите и че не си ги държа на място. Поръчах си друг микрофон, който обаче се оказа, че ще дойде на 22 март, днес е 19. И това много ще ме забави с видеята, затова си поръчах още един микрофон, който днес съм вързал, който между другото е по-бюджетен, но е хубав. Единствената лимитация е, че с кабел не е Bluetooth. За тези от вас, които снимат контент, ако искате, потърсете го, казва се Боя. Аз го взех тук от Амазон, го взех за може би 20 паунда, 25 паунда, нещо от сорта. Но както се чува, предполагам, качеството е добро. Сега, да започваме направо с темата на днешното видео. Преди да започнем машинки с добавките, трябва да знаем нещо, което е много важно. Именно, за кой става въпрос за прием на добавки. Сега, трябва да знаете, че това, което аз приемам в момента, като добавки, като протектори, със сигурност се различава от вашите нужди. Поне на повечето от вас. Не за друго, защото малко или много аз съм малко по-напреднал от вас, повечето от вас, все пак професионалист съм и съм от не малко време в тая игра. От някъде 2020 година съм на TRT, Blasting and Cruising и съответно, за да се самосъхраня и да имам добри изследвания, както сте виждали не малко пъти в моите видеа, защото аз ги споделям винаги с вас, както и последно, като си направих екограф на сърцето. За да имам тези добри изследвания, аз трябва да се грижа малко повече за себе си на този етап. Съответно, моят стак с добавки е малко по-голям от, може би, нуждите за вас. Има и друго нещо, трябва да се съобразява и бюджета, разбира се, който може човек да си отдели за добавки, но тук искам набързо да вметна и да кажа следното. Ако имате пари само за химия, а нямате пари за протектори, поне основните, които сега ще ви кажа, по-добре не зубете. Не си хабете здравето. Важно е да знаете, че когато тръгнете по този път, трябва да го правите по възможно най-безопасния начин, който може да има. Сега реших комшиите се карат заедно. Та, говорейки за бюджет машинки, пак казвам, аз взимам бодибилдинга малко по-сериозно, може би от повечето от вас, защото все пак съм професионалист и съответно бюджета ми за добавки е много по-голям от вашия най-вероятно. Другото нещо, трябва да вземем предвид и това, че добавките, които са ви нужни, ще се променят във времето според вашите нужди. Но ако трябва да съм честен, сега ще ви споделя, ако някой от вас е решил да използва стероиди, какво според мен е основното нещо, което трябва да има като протектори и да го използва. Започвам първо от качествено омега-3. Под качествено омега-3 визирам такова, което е богато на EPA и DHA. Винаги четете отзад какво количество EPA и DHA имате на една таблетка. Според мен е качествено, поне от това, което съм виждал на пазара, е да речем 500 EPA и 250 DHA. Сега няма да... Добре, ще ви кажа бранд. Примерно в България хубав бранд е Nanal Super Ultra Omega, нещо от сорта беше. На таблетка има 500 на 250. Трябва ви поне 3000 мг качествено EPA и DHA. Това са 5 таблетки, поне от това, което ви казах. 500 към 250. Защото това са 750 по 5, грубо 3500 мг ще имате. Малко повече. Но ви трябва поне 3000 мг качествено EPA и DHA. Следващата добавка машинки, според мен, която ще ви бъде нужна, е оризови дрожди. И в оризовите дрожди имаме монаколинка, което се явява като натурален статин. Като търсите обаче оризовите дрожди, гледайте монаколинка да бъде формата MK7, защото тя има по-дълго bioavailability, т.е. по-дълго стои активна в организма. Много често ще видите на пазара
оризовите дрожди в комбинация с CoQ10, коензим Q10. Знаете, CoQ10 е много хубав антиоксидант и затова е хубаво, нали, да го включите и него в стака. Малко ще се върна назад. Искам, когато подбирате добавките, първо да се замислите, кое е враг номер 1 на човека, който използва анаболни стероиди. И това е оксидативният стрес. Тези от вас, които не знаят, оксидативният стрес, това е разликата между антиоксидантите и свободните радикали. В полза на свободните радикали. Нашата цел, като хора, които приемат, нали, екзогенни хормони, е да подсилиме количеството антиоксиданти и да върнем баланса в наша полза. Така ще намаляваме свободните радикали и ще контролираме оксидативния стрес. Точно заради това след малко ще видите, че в повечето добавки, които аз приемам, може би 80% са антиоксиданти машинки, не е нищо специално. Сега, връщам ви пак към самите добавки. Уточнихме омега-3 и оризови дрожди. Тук, извинявам се, като витамин бих добавил витамин D с витамин К2. Витамин D, знаем защо е полезен, няма защо да влизам в детайли. Витамин К2 машинки ще ви помогне с предотвратяването от натрупване на калций в артериите или калцифицирането на артериите. Хубав витамин ще ви помогне с контрола над холестерола. Следват минералите. Тук бих казал магнези и цинк. Цинкът за сърцето въобще има много ползи за целия организъм, а магнезия, знаете, когато взимате стероиди, ще тренирате здраво, тренирайки здраво, ще имате повече нужда от магнезия. Магнезия, много общо, ако трябва да се изкажа, полезен е за вашия организъм, полезен е за вашия сън, полезен е за сърцето. Така че магнезия според мен е задължителен. Така, уточнихме основните добавки, които са ви нужни. От тук нататък, като започнете цикъл и имате тези протектори под ръка, пийте ги редовно, защото това е най-важното. Не може да имате всички добавки, но ако пропускате и ги пиете, е проблем. Аз имах този проблем и сега наскоро, в началото на основния период, си взех нещо много удобно, една кутийка, ще ви я покажа, тук ще снимам бобката да ви я покаже, която има вътре по-малки кутийки, които са надписани понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя и в тях си позиционирам таблетите. Защото дори, вие сега ще видите, аз използвам стакове, не използвам определени добавки, но дори от един стак пак има много таблети за поглъщане, което не е приятно, обаче това е цената, която трябва да платя на този етап от моята кариера. Да преминем вече и към добавките, които приемам аз. Тук съм ви ги изкарал. Една секунда само. Както казах, машинки, имам 3 основни стака. Имам Heart Stack, това е за сърцето, имам Kidney Stack, това е за бъбръците, имам и Liver Stack, съответно това е за черния дроб. Накратко ще ви обясня кое какво съдържа, ще изкоментирам няколко компонента от тях. Ще кажа тук на бобката, така да ви ги покаже на снимка, аз ще ги снимам, за да си ги прочетете отзад кое какво съдържа, защото имат наистина много добавки, извинявам се, много различни, пак казвам, антиоксиданти, но тук са по-скоро екстракти и коренчета, т.е. билки са. Вече вие, ако прецените, можете да си ги разгледате по-отделно, да попрочетете за всяка една от тях и сами да си ги добавите към вашия стак. Сега започваме с Heart Stack. Значи тук имаме витамин D, витамин К също. Имаме най-различни екстракти, имаме екстракт от листа на маслини. Имаме цитрус бергамунт, между другото това е много хубав антиоксидант, съветвам го за всеки един от вас. Имаме зелен чай, зеленият чай също много хубав антиоксидант. Имаме екстракт от семена на грозде, екстракт от чесън, между другото много хубав антиоксидант и хубав имуностимулатор. Това е нещо, което го включвам като част от стак за повечето ми клиенти, като започне примерно есента до края на зимата, защото знаете, че тогава сме най-чувствителни към заразяване от болести и съответно да подсилим имунната система. В случая включваме витамин С, витамин D и екстракт от чесън. Така, надолу има коензим Q10, има също Black Seed Powder,
и така нататък. Вие си ги прочетете. Няма какво да ги коментирам толкова машинки. В този стак има доста антиоксиданти. Пак казвам, за мен това е най-важното нещо. И нали, сега може съмнително да погледнете на самия стак, да си кажете, добре, Викса, аз примерно никога не съм пил комбинирани добавки, защото примерно мултивитамините, в тях знаем има 50 витамина, но не са добре дозирани. Точно затова казвам машинки, че аз в момента пия едни от най-качествените добавки тук в Англия на Supplement Needs и те са доста добре дозирани. Нали, отзад можете да си прочетете дозировката. Следват бъбреците. Тук Astragalus. Това е много хубав екстракт, който можете да си го вземете и странично. Между другото, ако имате проблеми с кръвното, ако виждате, че имате по-високо кръвно, ако имате по принцип някакви проблеми от детството, да речеме, генетични с бъбреците, не е лошо да си го приемате ей така, допълнително. Имаме отново екстракти. Да, за бъбреците също. За черния дроб машинки, това, което е по-специално тук ще кажа, е, че в този стак няма НАК, N-ацетилцистин. По принцип, НАК и тутка си вървят хубаво ръка за ръка и са много силен протектор за черния дроб. В този стак обаче няма. И аз умишлено съм го избрал него. Не за друго, защото аз като правя основен период, аз не взимам орални стероиди и нямам висока токсичност на черния дроб. Но пък тук има включени добри антиоксиданти. Фактически този стак е окей, когато имаш, да речем, средни нива на токсичност върху черния дроб. Когато имаш, примерно, по-завишени нива на токсичност, тогава е хубаво да включим НАК и тутка. Коя може да е тази ситуация? Да речем предсъстезателна подготовка или към края на калориен дефицит. Това са ми протекторите плюс коензим Q10 с оризови дрожди плюс омега-3, качествено, пия на JP, което също е доста качествено, витамин К с витамин D, нали, основните неща, които споменах по-рано във видеото, плюс този стак. Отделно, понеже сега съм по-тежък, тренирам по-тежко, имам повече стрес. Сега малко повече се грижа и за моя сън. Някъде средата на основния период започвам да го правя това, като си взимам адаптоген, в случая ашваганда. Ашвагандата гледам да е КСМ, която е 666, мисля, че беше, или 2 шестици, се тая, си проверите. Но е важно да е този тип ашваганда. Това правя, нали, за съня. Отделно, ако имам нужда, мога да добавя 5-HTP. Но за сега махнал съм мелатонина, махнал съм 5-HTP-то. Нямам нужда от тях. Само ашваганда ще си добавя вечерта, защото пак казвам адаптоген, ще ми помогне да се дестресирам след тежкия ден, да мога да се отпусна и да мога да си заспя по-добре. Относно перформанс машинки, пия креатин, но за креатина има много видеа в нета, можете да си разгледате, ако имате интерес. Но е добавка, която има много ползи и изследвана доста. Другото нещо в момента, защото напредва основния период, дигнал съм храната, съм си добавил и Cyclic Dextrin, това е циклична декстроза, защото се усвоява по-бързо, нея я приемам по време на тренировка в комбинация с есенциални аминокиселини и в комбинация с електролити. Пия електролити, защото тренирам повече, по-тежък съм, потия се повече, съответно имам нужда от по-добър електролитен баланс. Друго, протеиновата пудра, която си пия, и cream of rice. В общи линии това е. Машинки, пак казвам, добавките, които аз използвам, са далеч от добавките, които най-вероятно повечето от вас би трябвало да използват, ако сте в началото. Пак казвам, моята ситуация е така, че аз от 2020 година съм на TRT, бластинг и крузинг правя и съответно трябва да се грижа по-добре за моето здраве. Имайте предвид бюджета, който имате, за да не увиснете накрая. Не си купувайте всичките добавки на света, няма смисъл. Имайте предвид и друго. Това колко ще ви се отрази химията на организма е също и генетичен фактор. Имам клиенти, които пият основните добавки, които съм казал, и могат спокойно между грам и половина да приемат, без да имат никакъв стрес на организма. Което наистина и мен ме очудва, завиждам им благородно, но е факт. Като за финал искам да направя едно уточнение. Искам да знаете, че колкото и добавки да приемате, ако нямате
оптимален сън или поне не се опитвате да го направите оптимален. Ако нямате качествено меню, т.е. богато на цели храни, които да ви носят достатъчно микронутриенти, в случая по-конкретно витамини, защото видяхте, че аз никъде не говоря за прием на витамини от моя страна, освен на витамин D и витамин К. Това е така, защото аз си покривам дневните нужди с приема на цели храни, които са богати на витамини. Ако го нямате това, ако нямате хубав сън, ако не се опитвате да контролирате външната среда, т.е. да редуцирате стреса, доколкото вие можете, доколкото и добавки да приемате, най-вероятно няма да ви помогнат толкова върху редуцирането на оксидативния стрес. За съжаление, до някъде машинки, това колко ще ви се отразява стероидите на организма, зависи от вашата генетика. Аз имам клиенти, които приемат минимално добавки, стигали сме с тях до грам, грам и половина и въпреки всичко имат перфектни здравословни марки. Факт, завиждам им благородно, но ако не сте този човек, ще трябва да се погрижите с допълнителен прием на добавки. Казах ви, ако сте решили да тръгнете по този път, покрийте си основните добавки, които споменах в началото, в последствие пускате изследвания и наблюдавайте кой маркер е кривнал. Съответно, предприемайте нужното действие, добавяйте към вашия стак добавки, които са ви нужни, за да го контролирате този стресор. Не е нужно да купувате в началото всички добавки. Не забравяйте, че все пак трябва да можете да си ги определяте и според вашия бюджет. И не зубете, ако нямате бюджет за добавки. Това беше от мен, машинки. Ще се видим в следващото видео. Надявам се това да ви е било полезно.